Ароматни коледни сладки. Избрахте ли вече подаръците? Защо не изненадате близките си, като им подарите истинския коледен дух с ухание на ром и лимон? Ще приготвим 2 отделни теста. Всяко със собствен аромат на ром и лимон, за да има за всеки по нещо. С едно печене 2 вида ароматни коледни сладки. Какво сладко удоволствие! Слагаме тестата в хладилника за час. Оформяме около 30 малки топченца от всяко тесто. Пълним сладките с желето. Печем сладките 10-12 минути. Кухнята се изпълни с любимите празнични ухания – ром и лимон. Готови сме с коледните приготовления.